أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес също ще продължа да споменавам събития от живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелям. Едно събитие, което се е случило с Заид бин Хариса до Бану Джузам. В това събитие се споменава в историята, наречена експедицията на Заид бин Хариса. Пътят бе много дълъг, пътуването бе много дълго. Това се случи в Джамади Ал-Ахир, 6 хиджри, към Бану Джузам, който бе на около 8 дни от Медина. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиянху е написал по отношение на датата на тази експедиция има една неяснота, която е необходимо да се спомене. Ибн Саад и след него други учени на сират, т.е. на събитията, са записали датата на тази експедиция като Джамадиул Ахир 6 хиджри и се я обявили за автентична дата и година. Въпреки това, Алама ибн Каям е уточнил в Задул Маат, че тази експедиция се е случила през 7 хиджри, т.е. след договора на Худейбия. Може би основата на твърдението на Ибн Каям е защото разказът гласи, че причината за тази експедиция е, че Дихях Калби се връща в Медина след среща с Бану Джузам и по пътя се случва един инцидент. Потвърдено е, че светия пророк салалаху алейхи васелям е изпратил Дихя до Цезар с писмо след договора от Худейбия. Ето защо това събитие в никакъв случай не би могъл да се случи
преди договора в Худейбия. Това доказателство само по себе си е напълно ясно и очевидно. И в светлината на това, разказът на Ибн Саад е достоен за отхвърляне. Въпреки това, според мнението на този смирен човек, има едно обяснение, на което Алама Ибн Каям не е обърнал внимание, и то е, може би, че Дихия е пътувал до Сирия, за да се срещне многократно, повече от един път, с Цезар. С други думи, първият път, т.е. преди договора от Худейбия, той е отишъл по собствено желание с цел търговия и също се срещнал с Цезар. Втория път, след договора от Худейбия, той пътувал до там с писмото на светия пророк салалаху алейхи ва салям, и светия пророк салалаху алейхи ва салям го изпратил като посланник, избирайки го въз основа на това, че вече се е срещнал с Цезар. Това обяснение се подкрепя и от факта, че Ибн Исхак е написал, че по време на първото пътуване Дихия е притежавал търговски стоки, но при пътуването след договора от Худейбия изглежда не е имало видима връзка с търговски стоки. Възможно е също така това пътуване на Дихия да е било само с цел търговия, и разказвачът на Ибн Саад е смесил второто пътуване с първото и е комбинирал споменаването на срещата с Цезар и неговите дарове към това повествование по предложение. Аллах знае най-добре. Дихия Калби се връща от среща с Цезар в Рим, който също му е дал някои подаръци по пътя. Хунейд бин Арид и синът му го нападнали и взели всичко, което Дихия е имал, с изключение на една стара дреха. Хората от племето Дубайб на Рафа бин Зайд, които бяха мюсюлмани, чуха за това, отидоха при Бану Джузем и ги нападнали, за да си върнат нещата, които им бяха отнети и дадени на Дихия Калби. Когато светият пророк салалаху алейхи ва салям научил за този инцидент от Дихия Калби, получил молбата си за възмездие от Хунейд и неговия син, светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил пратеник с 500 мюсюлмани под ръководството на Хазрат Зайд бин Харис Зеленху, и те пътували през нощта
като ще се криели през деня. От другата страна, повече от хората на Бану Джузем, Руфа не бе наясно с всичко това и междувременно под ръководството на Хазрат Зайд бин Харис атакува Бану Джузам и ги преодолява, като взема 1000 камили и 500 овце, заедно с 100 души пленници. След това нападение, Бану Дубайб, които били клон на Бану Джузам, отишли при светия пророк салалаху алейхи ва салям и казали, че са станали мюсюлмани. Все пак имаше защита за немюсюлманите, защото тогава тяхното племе също бе нападнато. Светият пророк салалаху алейхи ва салям каза, че те са прави, но Хазрат Зайн не знаеше. А въпреки, че Хазур каза, че въпреки днешно време, мюсюлманите един на друг нападат, един на себе си, един друг нападат и нараняват себе си мюсюлманите. А в същото време учението на ислама не е така. Светия пророк салалаху алейхи ва салям непрекъснато изразяваше скръбта си за тези от тяхното племе, които бяха убити, и Бану Дубайб каза, че те трябва да изискват във връзка с техните убити, обаче те просто поискаха това, което им бе отнето, да бъде върнато, което светия пророк салалаху алейхи ва салям незабавно инструктирал да бъде направено. Това ясно опровергава неоснователните твърдения, че исламът е тръгнал. Тези неоснователни твърдения опровергава, че исламът е тръгнал на война просто да получава и печели плячка или печалба от животни материали. Тези дни мюсюлманите нападат самите мюсюлмани. Да не говорим за зачитането на правата на онези, с които са се заклели. В едно друго събитие, Хазрат Зайд бин Харис в Раджаб 6 хиджри до долината Кура, която се намира на 350 километра далече от Медина. Тук са живели племената Маджидж и Куза и е имало битка между тях и мюсюлманите, в хода на която е бил ранен и Хазрат Зайд разянанху. В една В едно друго събитие е имало експедиция на Абдуррахман бин Ауф, разянанху, в която се е състояла в Шабан 6 хиджри към дома Тул Джандал,
който се намира на 450 км от Медина. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал: във връзка с подготовката и заминаването на тази експедиция, Ибн Исхак е записал, че интересният разказ на Абдула бин Умар Разиланху е, че един път, когато седяхме в компанията на светия пророк салалаху алейхи васелам и Хазрат Абу Бакър разиланху, Умар разиланху, Усман разиланху, Али разиланху и Абдуррахман бин Ауф разиланху също присъстваха и един млад ансари се представил пред светия пророк салалаху алейхи васелам и попитал: о пратеник на Аллах, кой е най-висшият сред вярващите? Светия пророк салалаху алейхи васелам отговорил: този, който е най-висшият в своя характер. Тогава той попитал: тогава, о пратеник на Аллах, кой е най-праведният? Светия пророк салалаху алейхи васелам отговорил: този, който помни много смъртта и се подготвя за нея предварително. След това спътникът Ансари млъкнал, запазил мълчание и светия пророк салалаху алейхи васелам погледнал към нас и каза: о група на мухаджирините, има 5 злини, за които търся защита при Аллах. Те никога да не пуснат корени в моята умма, моят джамат общност, защото всяка нация, в която се развият, е унищожена от тях. Първо, неприличието и блудството не се разпространяват в никоя нация до такава степен, че да започнат да ги извършват публично. И в резултат на това такива болести и епидемии не започват да се проявяват както при хората преди тях. Второ, злото на нечестността, теглото и мярката никога не е пуснало корени в никоя нация и в резултат на това страданието от глад, трудности, нещастия и тиранично и несправедливо управление не е било изпратено върху тях. И трето, никоя нация никога не е проявявала леност и небрежност при предлагането на закат и благотворителност и в резултат на това е страдала от недостиг на дъжд до такава степен, че ако Аллах не се е грижил за животните и добитъка сред неговите творения, тези валежи биха да били завинаги задържани от такава нация. Четвърто, никоя нация никога не е нарушавала завета на Аллах и неговия пратеник. В резултат на това друга нация измежду техните врагове не е била накарана да управлява над тях, които са започнали да узурпират правата им. И пето, никога учените и лидерите на която и да е нация не са издавали религиозни присъди в опит да деформират шерията, закона за своите цели
и в резултат на това не са били стимулирани поредица от вътрешно насилие и конфликти. Това златно, това златно обращение на светия пророк салалаху алейхи ва салям е отлична представа за причините, стоящи в основата на възхода и упадъка на нациите. Освен това, ако мюсюлманите желаят, това може да послужи като отличен урок дори в сегашните времена. Хазрат Мирза Башир Ахмад разенаху относно подробностите за тези събития е написал: сега сферата на исламското влияние започваше да се разширява много бързо и разпространението на ислама започваше да достига и до далечни региони. Заедно с това обаче опозицията се засилваше и в тези далечни региони. Тези, които бяха склонни към ислама, бяха принудени да се изправят срещу преследване от техните съплеменници и в страх в това преследване много слабохарактерни хора останаха възпирани от тяхното изразяване на ислама. Следователно, сред мотивите за военни експедиции добавен допълнителен мотив, че армиите се изпращат срещу такива племена, в които различни хора са били склонни към ислама в сърцата си, но са останали възпирани да приемат ислама поради страх от преследване. С други думи, целта за изпращането на тези армии бе установяването на религиозна свобода, която бе силно подчертана от ислама. При тази основна цел светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил армия под командването на Абдурахман бин Ауф, който бе изпратен в далечният район на Думатул Джандал през месец Шабан 6 хиджри. Читателите може би си спомнят, че светия пророк салалаху алейхи ва салям също е пътувал до това място през 4-та година по хиджри, за да установи мир лично. По този начин посоченият регион вече е влязъл в кръга на влиянието на ислама и 2 години по-рано и жителите на това място не са били наясно с исламските учения. Вероятно група от тях са били склонни към ислама, но не са имали смелостта поради съпротивата на техните вождове и съплеменници. През 6-та година от хиджри светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил голяма армия, съставена от видни сподвижници към Думатул Джандал под командването на Абдурахман бин Ауф разенаху. След това светия пророк салалаху алейхи ва салям се обърнал към своя близък спътник Абдурахман бин Ауф и каза: Ибн Ауф, бъдете готови, защото искам да ви изпратя на Сария като командир. И затова на следващия ден Абдурахман бин Ауф се представи пред светия пророк салалаху алейхи ва салям и пророкът салалаху алейхи ва салям завързал тюрбана на Абдурахман бин Ауф на главата му със собствените си ръце и наредил на Билал разенаху да му повери едно знаме. Тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям назначил армия от сподвижници под командването на Хазрат Абдурахман бин Ауф и им каза: О, Ибн Ауф, вземи това знаме и всички тръгнете към джихад по пътя на Аллах.
и се бийте с тези, които са срещу вас, но погледнете насам, не действайте нечестно, не нарушавайте клетвата и заповедта на Аллах, не усъкътявайте мъртвите телата на мъртвите и врага, не убивайте техните деца. Това е заповедта на Аллах и суннат на неговия пророк. В този разказ, може би разказвачът по-грешно е пропуснал споменаването, че също и жените не ги наранявайте. В противен случай на друго място се обяснява, че когато светия пророк салалаху алейхи ва салям изпращал армия, той също така подчертавал да не се убиват жени, възрастни хора и такива хора, чието живот е бил посветен на служба на вярата. След това светия пророк салалаху алейхи ва салям инструктирал Хазрат Абдур Рахман бин Ауф да замине за Думатул Джандал и да се опита да разреши въпроса по мирен начин, защото ако хората въздържат ръцете си от война и конфронтация, тогава това би бил най-добрият сценарий. Освен това, светия пророк салалаху алейхи ва салям инструктирал Абдур Рахман бин Ауф, че в този случай би било подходящо да се ожени за дъщерята на вождат на тези хора. След това светия пророк салалаху алейхи ва салям се сбогувал с Сария и Абдур Рахман и те тръгнали с 700 души към Думатул Джандал, който се намира на север от Арабия и на североизток от Табук и близо до границата на Сирия. Когато тази исламска армия достигнала Дума, първоначално изглеждаше, че хората от Дума са готови за война и заплашиха мюсюлманите с меч, и въпреки това постепенно с посредничеството на Абдур Рахман бин Ауф те се въздържаха от това намерение. След няколко дни, благодарение на проповядването на Абдур Рахман бин Ауф, техният вожд Асбак бин Умар Калби, който бил християнин, чисто сърдечно приел ислама. Освен това, заедно с него, много хора от неговото племе, които може би вече са били склонни към ислама в сърцата си, станаха мюсюлмани. Тези, които искаха да останат в своята вяра, също приеха подчинение на исламското правителство с пълно удовлетворение на сърцата си. По този начин тази експедиция стигна до своя край с голям успех и високи постижения. Според инструкциите на светия пророк салалаху алейхи ва салям, Абдур Рахман бин Ауф се е оженил за Тамадур, дъщерята на главатаря на Думатул Джандал, и се върнал в Медина. Освен това, с Божията милост и благословите от молитвата на светия пророк салалаху алейхи ва салям, на Абдур Рахман бин Ауф се раждал син от Тамадур. Оказва се, че той е сред изявените поклонници на ислама и достига такъв ранг в знанието и мъдростта, че трябва да бъде смятан за най-известния от учените на своето време. Името му беше Абу Селма Зухри. Експедицията на Хазрат Али разделянаху до Фадак. Хазрат Али към Фадак
която е била на разстояние от 6 нощи пътуване от Медина. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че опустошението, което бе сполетяло еврейския народ в Медина поради тяхното предателство и пакости, бе, че като бодлив трън в сърцето на евреите от Арабия. Освен това, след газва на Бану Курейза, който съсипа евреите от Медина, като при Хайбар, което бе най-големият център за евреите от Хиджаз, се превърнал в щаб на тайни заговори срещу ислама. Нещо повече, евреите от това място, които по навик са се доказали като много отмъстителни, ревниви и жестоки, са били отдадени на усилията си за изтриване на ислама и унищожаване на мюсюлманите. Следователно, точно тези обстоятелства станаха причина за битката при Хайбар, която се случи в началото на 7 хиджри, поради което целият регион на Хайбар се присъедини към ислямското правителство. И сега събитието, което ще споменем, също е свързано с тази верига от събития. Светия пророк получил информация, че водят тайни преговори между племето Бану Саад и евреите от Хайбар и че Бану Саад събира силите си с помощта на хората от Хайбар. Ще продължа да спомена тези събития в следващата си проповед. Сега ще спомена последните починали членове. Таяб Али Бангали, който е бил дервиш на Кадиан и наскоро починал. Той е роден в Бангладеш, когато посетил вторият халиф, разделен в Кадиан. Той се влюбил в Кадиан и никога не се е върнал в родината си след това. Той бе в състояние да служи на общността в различни качества. Когато имаше затруднения по отношение на средствата, бе инструктирал работниците в Садаранджуман да се опитат да поемат някаква странична работа за доходи, и след което той е отворил магазин за чай и предлагал безплатен чай на бедните и гостите. Наскоро имаше заболяване на коленете, за което лекарите предложиха операция, но той не се съгласил и през тези дни му било трудно да ходи, да се придвижва. Той се молеше много и една нощ видял сън, в който обещание Месия Селам му даде няколко билки. След това състоянието му започна да се подобрява и той успял да се върне в джамията за молитва. Той много обичаше хилафът. Имаше желание към спорта и насърчавал другите младежи да участват в спорта. Също се погрижил за тяхното възпитание по този начин. Той бе последният останал дервиш в Кадиан. След него не остават дервиши. Сега задължение на новото поколение в Кадиан е да поддържат жив духа на
жертвоготовност и преданост, установен от техните предци. Амин. Нека Аллах им даде възможност. Другото погребение на починалия член е Мирза Мухаммад Дин Нас, който е служил като съдър, т.е. главен ръководител на общността в Рабва. След като завърши обучението си, той е служил и като професор, а след това и като заместник директор в Джамия Ахмадия Рабва. Той е служил на общността в различни качества. Той също имаше честа да бъде затворен по пътя на Аллах заради вярата си на Ахмадия. Владееше и арабски език, също и бе ръководител на Арабския съвет. Съпругата му е свидетелствала за факта, че животът му е бил въплъщение на любов към всички, омраза към никого. От тинейджърските си години той бе изградил навика да прави намаз тахаджуд, доброволни молитви преди зазоряване, преди сутрешната задължителна молитва фаджр. Винаги, когато Мухаммад Дин Нас идва в Англия, той винаги изразяваше голяма любов към халафът и виждаше очите му изпълнени с любов. Лично аз удостоверявам неговото, че той е бил един покорен и добър мюсюлманин, добър човек. Той е служил в различни сфери на общността. Неговата съпруга разказва, че аз свидетелствам, че той е бил един добър съпруг. Неговия живот и характер е бил наистина любов към всички, омраза към никого. Бил е редовен в своите молитви, правил е тахаджуд, служил е на общността с пълна вяра и с любов. Винаги е отслужвал молитвите колективно в джамиите. Един гост, който е бил една вечер останал при него, каза, че аз бях спал вкъщи при него, останах на гости и станахме за намаз тахаджуд. Той стана преди мен и аз бях учуден, че той 4 часа се молише в своя намаз тахаджуд. В неговите очи хора разказват, че са виждали само обич и любов, доброта. Хората, той като идвал на Англия и някои негови приятели познати, като го поканвали на гости или навън, той винаги се съгласял с тях при едно условие, че ако го върнат за молитвата на време,
защото аз съм дошъл да се моля колективно и зад халафът. И тогава той ходил навън. Беше му предложена високо платена работа в университет в Египет, във време когато заплата на един мисионер бе само 40 рупии. Той обаче е отказал това предложение, защото е посветил живота си в служба на общността. Той е бил винаги на време, както в класовете, така и в своята сфера на работа, където е бил назначен. Никога не е закъснявал, служил и на болните. Винаги, каквото му е било задължение, той първо изпълнява своите задължения и след това е обръщал внимание на своите близки. Нека Аллах му даде опрощение и милост и да издигне неговото положение. Амин. Третото погребение е на Акмуран Хайкив, който бе главен ръководител на общността в Туркменистан. Той е имал възможността да дойде на Джилса Салана в Англия. През 2010 година, но все още не бе Ахмади. След като се срещна с мен, тогава той прие общността, каза, че аз тук ще приема общността от ръцете на халафът. И когато повтарял думите и приема общността, неговото лице, възражение се бе променило изцяло, цветът на лицето, цялото му лице се промени. Той е бил първият Ахмади в Туркменистан, успял да преведе свещения Коран на туркменски. Той описва, че като ученик винаги е търсил Бог и е видял сън, как някой го вика към себе си. По-късно, след като научил за общността, видял снимка на обещания Месия алейхиссалам, той разбра, че това е същия човек, когото бил видял в своя сън.
इंटरव्यू में लिखा कि मैं पैदाइशी मुसलमान हूँ, Той е, लेकिन मैं एक रवायती मुसलमान था। ये सोवियत यूनियन का ज़माना था और कम्युनिज्म का हामी भी था, लेकिन मखसूस той е इस्लामी написал हमारे अंदर в своето интервю, че बुनियादी में तालीम हासिल की, е бил लेकिन बुनियादी तौर роден мюсюлманин по рождение, कौन सा खुदा но е бил само по име, ये अलग सवाल है, लेकिन मैं खुदा не е изпълнявал никакви исламски बुनियादी तौर पर никакви заповеди на Аллах и ученията на Ислама, нищо не е знаел за тях. कहते हैं मैंने ख्वाब देखा कि एक बुजुर्ग आए हैं जो इंतहाई सफ़ेद लिबास में След смъртта на баща си, शदीद सफ़ेद था, इतना той е видял сън, че कहते हैं वही बुजुर्ग не можел да опише гледката на съня си, उन्होंने एक हाथ से но видял един човек, इशारा करके अपनी तरफ बुलाया और उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस मुझे अपनी तरफ आने की दावत दी, този човек मेरी तरफ आ जाओ ме повика към себе си. कहते हैं। इसके बाद रावील साहब और डॉक्टर Това се е случило през 2001 година. इनको हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की बेइज्जती का पता लगा, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की तस्वीर दिखाई गई तो उन्होंने कहा कि इन्होंने ही मुझे अपनी तरफ बुलाया था। इस तरह И след като видях обещания Месия алейхиссалам на снимка в общността, тогава си казах, че това е същия човек, който аз съм видял в съня си. कहते हैं जो जज्बात मेरे И така през 2010 година аз приех общността. करने से कासिर है, क्योंकि वो रोशनी जो अहमियत ने मुझे दी है, मेरा दिल उसे उन तमाम अल्फाज से बहुत ज़्यादा महसूस कर रहा है। Той е бил един искрен човек, добър и служил на общността с цялото си сърце. हर खुतबा और हर खिताब को अपने Бил е лоялен на общността, गुजारता हूँ, कहते हैं слушал е проповедите на общността, नहीं याद हो जाता। और на मैं समझता हूँ कि халафът. और दुनिया में मसावी हकूक़ की फराहमी जमात अहमदिया के साथ वाबस्ता है। И аз съм на мнение, че света трябва да обърне внимание на думите на халафът बताया कि तुर्कमेनिस्तान में към общността, घर में एक за да света да се промени изцяло. की हैसियत से मुझे वहाँ होना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त कुरान करीम के इस तुर्कमानी तर्जमे के काम से ज़्यादा ज़रूरी मेरे लिए और कोई काम नहीं है। सबसे ज़्यादा यही है कि मैं कुरान करीम की खिदमत करूँ। अल्लाह ताला मग़फ़िरत Той е отделил много време и труд да преведе Корана. Нека Аллах му даде कबूल करने добро място в рая, търпение на неговото семейство. के बाद इनका Амин. След проповедта аз ще ръководя погребалните молитви на тях. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.